И здравейте хора, днес снимаме клип на Майнкрафт оцеляване епизод 2 игра. Изчакайте хора малко, защото Нямаше ли сега да е трети? не бе, втори. Да, втори беше. Да, обърках се. Така че правиме много епизоди на Това да. Ще правим, не знам, стария телефон. че правихме втори епизод на стария телефон. Стиве, това е на тата радиото. Ако го щупиш, Няма да го щупим. абе, не трябва да, така че развалиш колонките и после тата ще отвини мене. Няма бе. Ще... То кон сякаш лети. Уиха. Хайде бе! Искам гонче, вихрогонче. Мани се. Уху. Я. Да, язем го по вода. Чакай, къде да строиме къщата, за да... Не знам. Да, ще ти покажа. Чай, това ще го махнем и че строиш една голяма къща. Чур. Трябва да станеш от коня. Добре. Не може. Защото си на Game Mode 2. Там 2. На приключения съм. Айде де. Така. Наклонена черта. Чакайте, че аз съм на приключение, защото детска си ядох кона. Г, А, М, Е, М, О, Г, Е, разстояние. Аз път 9. 0. Game от 0. Я. на survival си. Какво на креатив ли искаш? Не, просто трябва да махна този режим. Game Mode 1 ще напиша сега. Сега ще си го пусна. И понеже братовчетка ми няма канал, ще снима от моят телефон в момента. Ще играе. Така, много. Трънден. И разгиле. Оцелявам. Мога да троши с коня. Сега хора ще идам на нея. Само и това да го строшим. Тия неща тук. Ги строша. По-лесно ще мине, ако слезем от коня. После трябва да си направим... Да си взема от креатив. Ще си взема една къщка, защото не може толкова да се разхожда навсекъде и аз да не знам къде ми е. Ама той си седи тук. Не си седи. Обикаля навсекъде и аз се чудам после къде ми е. Добре. Че го вържем. Само го щупи. Ето хора, гледайте. Преди малко това приличаше на кръст. Докато аз не го запълних одеве. Приличаше така на Трябва кръст. да махнеш едно блокче. Да, знам. Не Аз това, одеве го другото. запълних. Аз одеве го запълних. Другото бе. Абе, аз знам кое трябва да махнем. Не ми каза. Одеве приличаше така на кръст, докато аз не запълних и другите неща. И то сега сега той прораснал трева. Става ден. Значи хора, одеве аз влезнах в една мина. Вечерта пренощувах една вечер там, още една вечер и на другия ден вече на зале слънце се прибрах от мината. Това е много странно. Добре. Аз ще започна основите. Колко голяма искаш да е? Ти ще започнеш с основа. Аз ще започна основите. Подмена замък. Факът. Иха. Няма ти стигне дървото. Че ми стигне, ако трябва, че още че събира. Да, но това е правилно. А според мен има разлика.
Има разлика. Каква е разлика? Едно блокче. Отгоре ли? Не. Ох, боже. Едно по-малко ли е там? Не. Откъде я знам колко е? 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8. Едно. Не едно блокче, а как са разположени колоните. Накрива ги. 9. Там се едно повече. Ето. Пак не ме разбра. Те са накриво. Едната е... Виж. Бети. Верно бе! Едната е... Да, една по-наляво, другата по-надясно. Да, е. Сега го видях. Так му че направим са по-голема. Чакай, къде ми замина брадата? Сега съм без брада. Чакайте това да го Аз до сега да съм завършила всичко. Ако си на гейм мод. Не съм. Ако... Аз сега ще да правя стените. Откъде знаеш, че ще ги правиш? Защото съм мерила време. Как си смисъл мерила време? Не те разбирам. Зачитала съм време за колко мога да построя една къща. За колко? Ще проверя на компютъра, там е запаметено. Крафтинга съм сложил погрешно. Ясно. Чух коня си. Колко коня. Я че където трепим тебе. Не си губи времето с това прасе. Че си го губим, защото после ще пускам чудовищата и няма да имам храна. А това прасе само ще би къде тук ще ми пречи. Малко по-височко го направих. И да. Джеронимо! Да. Точно. Джеронимо! Коня влезна в къщата. Имам още стаки 43. Ако искаш с стените да ти ги доправя. Ти ще ми направиш само страните. И покрива. Ето ще ми вратата. Добре, искаш да ти направя покрива като това на вещиците на тия къщите на вещиците. Не искам да ми я направиш като на къщата. А какъв искаш? Искам голям дом. Значи,
По-малките места ще са с прозорци, по-големите ще са без прозорци. Ще са с дърво. А и ако трябва някое да се увеличава, само кажи. Направо го увеличи. Изчакай един момент. Един момент. Пеперутка. Един момент. Така, стой малко. Един момент. Я. Така. Разбили стана. Стой малко да го намаля. Айде. Нещо да се намалява. Дай да видя. Не бе, не пипай нищо ти. Чакай. Тара-та-та-та. Ще изчакаме. Чакай във водата. Така. Чакай. Чули? Добре. Сега Чакай така. чакай. Защо да Докато не чакай? ти кажа. Да спреш. Давай, качвай се бързо. Ох, аз съм забравя как се играем сега. Чакай. Дебе. Взимай. Щях да кажа къде ми е скрола. Кое? Щях да кажа къде ми е скрола. Какво е скрол? Кажи какво е скрол. Онова средното на мишката. После ще ти покажа. Ето го. Не е това. Сега по-далеч ти правили стените. Стените. Казах ти по-големите ги направи с дърво. Как по... По-големите стени ги направи с дърво. Ти отляво и отдясно ли? Дай да видя. Да. Чакай, не. Тия двете? Да, Или тия брат? две. Стой. Тия двете ли? Да, тия двете. Не бе. Айде бе! Ах ти! Ще му сложа едно USB с мишка. Аре бе! Какво това е USB, бе? Те такова шарено на бели точки и лайно. На бели точки лайно. Не. Айде! Да цепи. Не е зацепило, просто това се показва. Хайде се оправи. Така, готова си. Продължавай си. Първото. Айде ма! Не. Не. Да цепи! Не бе, спри! Мършо! Спре спокойно. Мърша! Няма. Мършо! Е така напред. Ето, спри се. Мърш. Опа на друго място. Не! Малко бавно се движи. Няма да ти стигне дърво. Бъди тук. Малко. Стигне само за една стена, но не ми се вярва цялата. Да.
Нещо. Като го треснем от земята това. Няма да го трескаш, иначе ти ще купуваш нов. Говоря в преносен смисъл. Сега, много бавно ти се движи този телефон. Не, просто забива. Злато е при тебе. А как така при тебе не забива? Не забива. Добре, да се качим отгоре. Защо? Така. Сега ще изчакаш малко. Пак. Аз го направих така. Да знаеш. Оттам ти вирусната. Айде. Да умахнеш. Не. Да. Айде. Изчакайте малко хора, че днес сега ще се качваме отгоре в стая там. Взимай това, аз и Саша. Айде бе, гледай го. Трябва нагоре. Чакай, да съм го запушил. Не си го запушил ти. Напротив, запуши просто. Айде бе. Оправи ли го? Кое? Оправи ли го, че тази колона беше по-ниска една? Не съм пипала нищо. Добре. Тази колона е по-ниска. С това. Нещо, че си. После ще оправим. А защо първо така го правиш? Откъде да знам? Щупи. А сега. Напри копчета нагоре. Не знам, това не е много го мразя на телефоните. Кое? Да правя това. Не. Аз не. През мултиплеера си играех цял ден на Леновото. Айде, Се бе. направих една готина къща, огромна е такава, такава по-малка. Обаче, за да се редуват стъкло и дърво и някакви лайна влезаха от сервера и веднага ми я потрошиха и стъклото и дървото. И я сторих още един час. Да знаеш, че няма ти правя покрива. Не, бе, аз ще го правя. Добре, ма нямаш повече дърво. Оди за дърво. Те сега че Джеронимо. Айде скачи. не виждам дърво. Айде там. Не бяло, а тъмно е такова. Като това пред Добре. нас. Аз ще направя покрива от бяло. После ще събирам. Всички стакове ги опускахме. Още едно събери.
Не иска да ми кара менюто. Иска. Просто не можеш да го цъкнеш като хората. Мога, просто много са ти малки тук. Искаш ли да ти направя по-големи копчета? Долу. Къде? Тук на реда. Не. А къде? Тия, където... Аз съм си ги направил догоре. На 100%. Защо правят тия дървета такива? Какво е такива? После ще ти кажа защо. Какви такива? Кажи ми какви такива? Правя на дървото ми лепат още листа. Не го правя да нагоре. Добре, сложете още едно купче, ама. Айде, бе. Трябва се прибира за час и 45 минути. Виж, Нямам стаки 4. ай, махна го нищо. Джастин Бибър. Ох, мразим го това. Той гей. Какво е? Гей. Защо? Не знам, ама на кумовете детето, не момичето, нашите кумове харесват Джастин Бибър. Защо викаш? Айде да не ме буцай! Защо Че и викаш? без това не мога да го Защо контролирам викаш? тази Защо бръчна. викаш? Да питаш и пак да не разбереш. Хайде, бе! Защото ти си свикнала на таблета да си по-голем. Знаеш ли какво? От месеци не съм играла. От 7 месеца не съм играла на таблета. Никога не съм го докоснала на Майнкрафт. Не може от 7 месеца. От 7 месеца, откакто са ми го купили. Да, ти като идваше тук, ти като дойде преди тук си го донесе. Донесох си, ама тогава не беха чак толкова много месеците. Това беше то месец. Не беше този месец. Той Защото беше. аз бях на почивка. Забравя ли? Малко преди почивката. Един ден преди да тръгнете. По-скоро през деня в вечерта, преди да Как тръгнете. през деня във вечерта? Значи, ние през деня си играхте и вие в същия ден вечерта, късно в 1 часа, тръгнахте. Това означава във втората седмица, неделя сме си Може играли. ли да ми кажеш защо не иска да го слага? Защото е прекалено късно го слагаш. Значи, точно като Той го натиснеш. слага късно. Веднага, щом като цъкнеш копчето да натиснеш така. И това за двете едновременно трябва да цъкне иначе. Нека да се спуска вече, а колото се издига още. А така. Това яйце почва да ме нерви. Кое? А тук е яйцето. Чакай малко. Къде има яйце? Има ак. Лайното! Вземи го. Лайно. Вземи го, аз събирам яйца. Второ яйце. Трето. Трето. Аз затова набивам кокошки. Тук защото няма колони. О, защото оставях на тебе. От колко блока е? 9. Направи още 8. Тук направи 8. 8. Къде? Дърво нямаме. Отивам да вземем от другата страна. Крада си малко от стеницата.
Преди се бях направил от къщата от камък. Аз си бях направила от шарени работи. Замък от камък. Аз си бях Аз бях направила... направил един мап. Един приятел ми го качи в Master. Ама не знам дали още го има. Това е за 14. 14.0. Има хора, които играят още 12-ката. Ужас. И за останали хора. А? И за останали Ще го хора. не харесва много и 12-ката. Аз никога не съм играла. Тя е скучна, само можеш да ходиш и да скачаш и да клекаш, нищо друго. Тая ли? Да. Тя кукушка ме нерви. Значи дойде.